готви. Към рубриката на твоя страна е Жоро Георгиев сега. Продукти за баня срещу коронавируса, реклами на душове и туалетни чинии с антивирусно действие заливат интернет, сигнализират зрителите на Нова. Заблуждават ли не търговците с измислени ефекти на стоки в мрежата, за да привличат потребителите? Жоро Георгиев и на твоя страна. Добро утро. Добро утро! Търговци масово предлагат в интернет продукти с обещания за антивирусно и антибактериално действие. В списъка на стоките, които уж предпазват от коронавируса, попадат аксесуари за душ, постелки за баня и дори туалетни чинии. Най-често те са свързани с подобряване на имунитета, лечение и предпазване от вируси. Поредна измама, която спекулира със страховете на хората или иновативни продукти срещу COVID-19. Гледайте! Душ-сушалка за баня на промоционална цена и с антибактериално действие. Примамливата оферта откриваме в десетки сайтове за продажба в интернет. Според рекламата, продуктът има и други здравни ефекти. Стимулира имунната система, подмладява тялото, пречиства кожата, подобрява съня, лекува кожни заболявания и намалява косопада. От Асоциацията Активни потребители смятат, че обещаните магически свойства на душа трудно могат да се докажат, а се обявяват с единствената цел да привличат клиенти. Всяка една стока, която има претенции да предпазва здравето, да лекува различни състояния, трябва да се приема с скептицизъм, защото подобни претенции са прекалено ангажиращи. Някой орган трябва да гарантира, че това е така. В противен случай всеки търговец може да твърди безкрайно много неща, които да се окажат неверни. Затова и сигнализират контролните органи за нелоялна търговска практика, която заблуждава потребителите, особено в ситуация на коронавирус. Страха на хората е така първостепенен фактор, който въздейства, особено в една пандемия. Естествено, че когато става въпрос за няколко лева, а не няколко хиляди лева, човек си казва, няма да ми навреди със сигурност, но пък ако ме предпази, мога само да спечеля. И точно от това се възползват търговците. От Комисията за защита на потребителите започват проверка дали обещаните в офертата здравни ефекти от използването на душа са реални или просто подвеждат клиентите. Последък особено модерно е да се лансират такива продукти, които се представят като някаква панацея в борбата с вирусите. И ние имаме възможност да изискаме и да задължим търговеца, който предоставя тази информация, да докаже, че всъщност тя има такива свойства, тази стока. И ако той не успее да го направи, ние се произнасяме, че е налице нелоялна търговска практика. Именно заради подобни заблуди от комисията вече наложиха санкции на търговци, предлагащи в интернет спирт за горене вместо дезинфектант или хипноза срещу коронавирус. В момента се разчита на това, че хората са настроени чувствително към темата, предпазливи са, търсят продукти, които поначало биха могли да бъдат с някакви такива свойства, точно антибактериални, антивирусни. При бърза проверка в мрежата откриваме и десетки други обяви на продукти, които също обещават защита от вируси. Постелки за баня, маркуч за душ и туалетни чинии също се рекламират с антибактериално и антивирусно действие. Някакси не е типично, при положение, че този тип зараза се предава по въздушно капков път, или вие да търсите защита в изтривалката. Сигнали за такива продукти постъпват и в Здравното министерство. Има възглавници, има постелки, има балатоми. Това е чудесно. Стига те да нямат претенциите, че това е дезинфектант. Сами по себе си те не са опасни за здравето, но трудно могат да постигнат ефекта срещу COVID-19. Категоричен е главният държавен здравен инспектор. Това са така наречените третирани изделия. Не може да очаквате, че къпейки се с такъв душ, вие сте дезинфекцирани и вече няма никаква опасност. Продукт отговаря на съответните стандарти за такъв тип продукт, но информацията, че има някакви допълнителни свойства, които биха могли да способстват в борбата срещу бактерии, вируси и така нататък, е пресилена. Оферти на продукти, които ни обещават бърз ефект срещу COVID-19, използват страха на потребителите, обясняват експертите. И така трупат бърза печалба без реален ефект за клиентите. Човек излиза от комфортната си зона и започва да реагира по начин, по който в нормална ситуация не би направил. Най-малкото, защото човек, ако се замисли, последното място, на което очаква да получи защита от бактерии и вируси, е душ или постелка за баня. Мнимите търговци се крият предимно зад фалшиви обяви в интернет, обясняват още експертите. Ако фирмата или самия сайт е хостнат извън Европа, това изключително затруднява контрола.
Все още на пазара можем да открием и козметични продукти за почистване на ръце, които се предлагат като дезинфектанти, без да притежават биоцидни свойства. Да кажем, кремове, различни лосиони за ръце, в които се посочва, че имат тотален бактерициден, вирусоциден ефект, съдържат спирт, бактерицидни са, без те да имат такива свойства. Козметичните продукти би трябвало да нямат послания антибактериален, антивирусен, защото това автоматично ги задължава да имат регистрация като биоциди, но е възможно в описанието да се прокрадват и такива претенции. Затова от Здравното министерство започнаха проверка и изискаха търговците да променят етикетите им или да ги изтеглят от пазара. След изпращане на официално писма, всички те или премахнаха продуктите, или ги принудиха да променят етикета, в който имаше такива претенции. Нямаме случай за сега на отказ. Ставаше въпрос за 100 икономически субекта, продаващи 140 различни изделия и 15 интернет магазина. Продуктите за почистване на ръце достигат до пазара само след писмено уведомление от производителя. За разлика от тях, дезинфектантите трябва да имат специално разрешение от Здравното министерство. То се получава след преминаване на редица тестове. При дезинфектантите на етикета е обозначен номера на разрешението, с което продукта е пуснат на пазара. Докато при козметичните продукти липсва този номер. Това е една от лабораториите, в които се проверяват дали продуктите срещу коронавирус имат реален дезинфекциращ ефект. Основното съставка е съдържанието на етилов алкохол, което трябва да е минимум 80 обемни процента, което са около 72 масови процента. Това е основното съдържание, което действа на вируса. Всички други съставки, които се влагат, като глицерин или ароматизатори, те имат съпътстващи действия. Експертите съветват да купуваме дезинфектанти само от търговските вериги, дрогериите и другите големи магазини, за да избегнем фалшификатите. Най-често подобни продукти се срещат в такива смесени магазини от типа за 1 лев, малки супермаркети, железари. Не трябва да правим опити да произвеждаме дезинфектанти и в домашни условия, категорични са експертите. Това може да доведе до сериозно увреждане на здравето. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна.